тази държава имат села с къщи върху небостъргачи, като това се прави за защита, а в градовете си строят още по-странни високи сгради. Днес ще ви разкажа за Грузия, една от най-желаните за епизод държави. От впечатляваща история на цели подземни градове до спиращи дъха планини. Пригответе се за едно необикновено пътуване. Преди това само набързо ми напишете в коментарите за коя следваща държава искате да направя видео с факти. А сега се пригответе да чуете нещо тотално различно. Таахлам зад харам и стоис. Нищо общо с никой друг език на планетата. Република Грузия се разполага точно на границата между континентална Европа и Азия. Тоест, тя е държава на два континента. Намира се, между другото, директно срещу България по права линия над Черно море и имаме горе-долу еднаква дължина на бреговата линия. На територия Грузия е близо 70 000 квадратни километра, което означава, че е по-малка от България. Те си имат някои спорни територии, които са откъснати от нея, но пък не са признати като отделни държави от международната общност. Това са Абхазия и Южна Осетия. В миналото Грузия е била част от много империи. Малко след като се обединява като кралство, попада в пределите на Монголската империя. След това идва Тимуридската империя, които са древни иранци, а накрая се бори да не попадне под османско владичество. Част от нея успява да се спаси, но югозападна Грузия попада под турско робство и така там започва да се разпространява исляма. В същото време персите нападат и двете части на Грузия от другата страна и това съперничество за територията й продължава с векове. След Първата световна война, Грузия е разкъсана на малки фрагменти, като всячески се опитва да запази автономност от Османската империя. В този труден момент тя започва да търси подкрепата на Русия. И както обикновено се случва в онзи край на света, през 1921 Грузия става част от Съветския съюз. Грузинская ССР остава в съюза до самия му край през 1991, когато получава своята независимост и става Демократична република Грузия. Но, подобно на други държави, в които днес се водят войни, и в Грузия има цели райони, които си остават верни на руснаците. В случая това са Абхазия и Южна Осетия, които са проруски и се контролират от сепаратисти. В годините след разпадането на Съюза отношенията са страшно турбулентни, но всичко кулминира през 2008 година, когато избухва Грузинско-руската война, или известна още като Петдневната война. Тогава Грузия нахлува в проблемните райони Абхазия и Южна Осетия с цел да премахне сепаратистите, да си възстанови контрола и да си ги присъедини към територията. Но още на следващия ден Русия също влиза с войски и така започват ожесточени боеве. 5 дни по-късно, след доста загуби от двете страни, е постигнато примирие с посредничеството на Евросъюза. В крайна сметка няма особена промяна след тази война. Грузия си остава без Абхазия и Южна Осетия, те пък на своя страна не са признати като отделни държави, нито Русия ги присъединява официално като републики. Има единствено много изгубени човешки животи. Разбира се, причините за тази война са много по-мащабни и сложни и, както обикновено, има намесени западни интереси, които, както знаем, дразнят Русия. Само няколко месеца преди тази война, Грузия подписа желание да влиза в НАТО, а пък си има и стремежи за Европейския съюз. Така, ситуацията до днес си е обтегната в онзи район, като от време на време си имат проблеми. Последно, през 2024 година Осетия поискаха да станат част от Русия. Грузия пък заявиха, че ще си ги връщат заедно с Абхазия и ще ги вкарват в Евросъюза до 2030 година. Общо взето, никой не знае какво точно се случва там. Населението на Грузия в момента е 3 милиона и 700 хиляди души. След разпадането на Съветския съюз са били 5,5 милиона, но се стопяват, подобно на нас. По гъстота на населението също сме горе-долу еднакви. Там има 53 души на квадратен километър, докато тук при нас са около 60.
Столица и най-голям град на Грузия е Тбилиси, който е с население от 1 200 000 души. Самото леко така странно име Тбилиси от древен грузински се превежда като топъл град, заради множеството горещи серни извори, които продължават да се изучават до днес. Вие пък може да изучите много горещи оферти и същевременно да подкрепите мен и канала ми чрез моя линк за Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ардес е The Clashers. Грузинското лари е официалната валута на Грузия и то заменя купонната система след разпадането на Съветския съюз. В момента едно лари се равнява на 66 наши стотинки, а най-голямата им банкнота от 200 лари е посветена на Абхазия, като с нея намекват, че си искат обратно. Грузия, скъпи приятели, е една от най-старите християнски държави в целия свят. Всъщност те са втори по този показател след Армения, като приемат религията през 326 година. Днес близо 90% от населението там е християнско, а 10% са мюсюлмани. В вековете след покръстването, там изникват някои от най-впечатляващите и стари манастири на планетата, като основна заслуга за това има цар Давид IV Строителя, под чието управление Грузия навлиза в своя златен век. Смятан за най-грандиозен от всички е манастирът Гелати или Желати, който се намира до втория по големина град в Грузия. В него е положено и самото тяло на Давид Строителя. Мозайките и фреските там са смятани за едни от най-хубавите примери за грузинското средновековно изкуство. Това на вашите екрани пък е пещерният манастир Вардзия, оформен през 12 век с дължина от половин километър. Огромният комплекс е на цели 13 етажа или нива и разполага с 6000 помещения. За съжаление, земетресение унищожава 2/3 от тях. Грузинците са супер горди със своя език, който е наистина уникален. Ето така, например, се изписва моето име. И да, нямат главни букви. Всичко е равно. Азбуката им се състои от 33 символа, като могат да се съберат рекордните 7 съгласни една след друга. Като например в думата мцвртнели, означаваща треньор. Пробайте се вие да го кажете. Иначе, ето как звучи грузинския. Знаехте ли, че най-дълбоката пещера в света се намира в Грузия? Тя се казва Верьовкин и чрез топографско проучване през 2018 е установена дълбочина от 2212 метра или 2 км надолу в земята. По време на експедиция с подводен дрон дълбочината е увеличена до 2223 метра. Кой знае още колкото не има надолу. Най-старото вино в света е открито в Грузия. Археологически разкопки разкриват останки от винени съдове, които датират от 6000 година преди новата ера, т.е. преди от около 8000 години. Това автоматично прави Грузия най-старият известен производител на вино в целия свят. Ето така са изглеждали древните изби, като във всяка една дупка е отлежавало вино. А това са така известните винени камъни, за които химичен анализ доказва, че Грузия е родината на виното. Грузинците, скъпи приятели, имат доста богата кухня, като едно от най-забележимите им яденета се нарича шоти спури и представлява традиционен хляб, изпечен в каменна пещ. Трикът е сместа му да е достатъчно лепкава, за да остане по стените на пещта. Друго известно тяхно лакомство се нарича чурчхела, което представлява изсушени плодове, ядки или пък грозде, запечатани във формата на свещ, така да кажем. Може би сте ги виждали някъде, не изглеждат особено привлекателно, но пък съм чувал, че са вкусни. Така, в средата сме. Давайте сега по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересните факти за Грузия. В Грузия се намира едно много интересно село, наречено Ужгули, в което почти всеки дом си има и индивидуална крепост. Тъй като е било трудно да се направи едно общо укрепление за цялото село заради терена, къщите там си имат собствени кули с отбранителни постове. По този начин те са се предпазвали от нашественици.
То между другото се води като най-високото населено място в цяла Европа с постоянни жители, защото е разположено на 2200 метра надморска височина и дори побеждава претендента на Швейцария. Макар много хора да си мислят, че най-високият връх в Европа е Мон Блан със своите 4809 метра в Алпите, в континенталната част попадат два по-високи. Единият от тях е руският Елбрус със своите 5642 метра, но вторият най-висок връх в Европа е грузинският Шхара със своите 5203 метра. През 2011 година Грузия се опита да ни отнеме титлата най-стара мина в цяла Европа с откриването на тяхната Сакдриси. Оказа се обаче, че нашата Ада тепе, близо до Крумовград, е с около 500 години по-стара от тяхната. Така че, сори Грузия. Знамето на страната им е двуцветно. Бял фон с цели 5 червени кръста. Както винаги, бялото символизира мира, а кръстовете, и то червени, са християнството и саможертвата. Като големият кръст по средата е на Свети Георги, който е покровител на страната. Знаехте ли, че Йосиф Сталин е роден в град Гори в Грузия през 1878 година, когато, разбира се, той е бил част от Руската империя? Всъщност, вероятно знаехте, особено ако сте гледали 50-те ми факта за Йосиф Сталин. Ако все още не сте, цъкайте горе вдясно, защото е интересно. Иначе в град Гори си има музей, посветен на него. За такава сравнително малка държава, грузинците са доста силна нация, като например държат няколко световни титли в различни категории по канадска борба. Ето този на вашите екрани, например, е шампионът в супер тежката категория, който, да си призная, малко прилича на Хълк. Тази година в Грузия беше приет един много интересен закон, наречен чуждестранните агенти, при който всяка една медия или пък НПО с повече от 20% външно финансиране трябва да се обозначи като чужд агент. Това веднага беше обявено от Запада като заплаха за демокрацията и дори Европейският съюз обмисля санкции срещу Грузия. Напук на това обаче последва одобрението и на законопроект, забраняващ ЛГБ пропагандата в образованието, също като нашия, който приехме преди около месец-два. Тези действия на грузинците естествено срещнаха остро осъждане и ЕС обявиха, и тук ще цитирам, приемането на този закон оказва отрицателно въздействие върху напредъка на Грузия по пътя към Европейския съюз. През 2005 година тогавашният президент на Грузия Михаил Саакашвили прави едно от най-големите внезапни уволнения в историята на света. Само за един ден той освобождава цялата пътна полиция на страната, или около 30 000 човека, заради корупция и започва да изгражда структурата на ново с нови хора. Ако смятате да използвате асансьор в някоя по-стара сграда в Грузия, по-добре си носете монети, защото някои асансьори там са все още платени. Разбира се, плащането и в двете посоки, и нагоре и надолу, но разбира се, за слизането може да използвате стълбите. Друг интересен факт е, че грузинците обичат да простират прането си буквално навсякъде. Там спокойно може да видите въжета с пране, разпънати от нечий балкон до най-близкият стълб за улично осветление. Абонирайте се за канала, ако постоянно искате да научавате такива интересни факти, или пък си вземете някои от книгите ми. В ето тази има интересни загадки, а тук ви давам някои доста яки идеи за пътувания. Налични са по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. Националната напитка на Грузия се нарича чача. И да, може да ви накара да изиграете танца със същото име, но реално представлява 50 градусова гроздова водка, по техни думи. Иначе прилича малко на нашата ракия. Грузия и без това е държавата на наздравиците и тостовете. Там по време на супра или официалната им вечеря, на всяко наздраве се изнася реч или поне се казват няколко думи. Имат си дори и главен наздравник, наречен тамада, който се грижи от време на време да се вдига чашите. Всъщност за нас името на държавата е Грузия, за англоговорящите е Джорджия. Но за самите грузинци държавата е известна като Сакартвело. Това име се превежда като земя на картвелите, което всъщност идва от Картли, исторически регион в Грузия. Проходът Абано е смятан от много за най-опасният път на цяла Европа. Най-високата му точка е почти колкото Мусала.
2850 метра. През зимата естествено е тотално блокиран заради снеговете. Един от най-големите пещерни градове на Европа е Оплисцихе. Има над 150 помещения, издълбани директно в скалите, като всички те са направени преди повече от 3000 години. Ето това на вашите екрани е черноморският им град на развлеченията, наречен Батуми. През последните години се развива като туристическата лятна столица, но си имат и университет. Всъщност, това е един от най-големите градове на Грузия с доста интересни небостъргачи. В Грузия, скъпи приятели, има цели 7 основни климатични зони, като те варират от средиземноморски през полупустинни и стигат чак до алпийски. Това, между другото, им позволява уникално биологично разнообразие, като там, например, може да срещнете кавказски леопард. Грузия започва да се превръща и като сериозен център за ски туризъм със своите курорти, предлагащи стотици километри ски писти. Годаури, например, е разположен на цели 2000 метра на морска височина, а пистите му се спускат от връх, и тук бъдете с мен, Съдзелис Мунта, който е близо 3300 метра. В Грузия съществува поверие, че ако настъпиш нечия сянка, в съвсем скоро време те очаква скандал. Така че не се очудвайте, ако някой прескача сенките по улицата. В град Чиатура местните жители могат да използват за градски транспорт лифтове вместо автобуси и трамваи. В града има няколко действащи въжени линии, чрез които се стига до така по-високо разположените квартали. На времето е имало цели 17 лифта. Представете ли си да ходите до работа с лифт? Но сега остават само 3-4. Близо до този град, между другото, се намира и манастирът Кацки, известен със своята висока каменна колона. Разказвал съм ви за монаха, който живее на 40 метра височина над останалата част от комплекса. Завършваме с приказни кадри от района Казбеги, който е дом на манастири, разположени на високи върхове. Един от тях е Света Троица, разположен на 2170 метра над морска височина. Дайте палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе, а пък ако случайно ви се гледат други интересни видеа, цъкайте ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!